Започнах да се занимавам с музика, когато бях много малка. Записаха ме на уроци по пиано. Имам един момент, в който си спомням как гледах Алиша Кейс, която свири и пее едновременно. И си помислих колко би било яко да се науча и аз да го правя. И тогава реших, че искам да пиша музика и да бъда като нея някой ден. За мен музиката винаги е била трансформираща. Винаги съм използвала музиката, за да трансформирам някаква негативна енергия в положителна. Музиката за мен винаги е осветявала някакви истини, от които съм се страхувала. Причината да реша да се занимавам с музика е за да създавам творчество, което наистина да позволява на хората да стигнат до себе си, да намерят точно тези истини, да се изправят пред себе си и пред нещата, които им е трудно да приемат за себе си и за живота. Не мисля, че имам един спомен, който е най-ярък и силен, свързан с музиката. Всички концерти, на които съм била на живо, на мои любими изпълнители, са ми дали много и са ме довели всъщност до тук, да повярвам, че мога да се занимавам с музика, да повярвам в музиката, в силата на музиката и в енергията на музиката, как наистина преобразява хората. Артистите, които най-много са ме вдъхновили, са Алиша Кейс, Кристина Агилера, Сия. Обичам също и Том Одело, Нина Симон. Винаги съм се възхищавала на артисти, които пишат музиката си сами, които се осмеляват да изразят себе си, да бъдат себе си и наистина да покажат нещо ново и различно от себе си, да не се страхуват да бъдат себе си пред публиката. Когато пиша мои песни, винаги използвам пианото. Понякога ми идва първо текста и в последствие измислям мелодията, друг път съм на пианото, някаква мелодия чувам, свиря акордите и постепенно идва текста. Винаги обаче си давам време, в което да осмисля наистина какво искам да кажа с тази песен, какво е посланието. Искам дори понякога и да изненадам слушателя, да започна да си мисли по някакъв начин на къде отива песента и следващия момент да кажа нещо доста различно и интересно. Историята на песента "Светулки" започнах да я пиша есента миналата година, когато чувствах, че нямам конкретен път, посока, в която да поема. И гледах, може би, прекалено много назад в миналото. Живеех в миналото, повече отколкото трябва. Чувствах така доста носталгия към лятото, към срещи, преживявания с интересни хора. И се вдъхнових да напиша песента за това, което ми се е случило, което съм усетила през лятото, с цел просто да го оставя в миналото, да го пусна и да продължа напред, да започна от начало, наистина с една нова нагласа. Програмата на Rock School ми даде възможност за първи път да продуцирам своя собствена песен. Идеята за аранжимента на "Светулки" е изцяло моя. Работата, която вложих върху създаването на този аранжимент, беше доста, но ме мотивира да продължа да създавам аранжименти за мои песни. И от тук нататък мисля наистина да се фокусирам много в продуцирането и как наистина да успея да създавам звука, който е най-близък до мен и до това, което искам да покажа на публиката. Целите, които си поставям, свързани с музиката, е да продължа на първо място да се занимавам с продуциране. Искам също и да имам възможност да работя с повече музиканти и наистина да преоткрия музиката чрез тях, композирайки, пишейки с други артисти и музиканти. Също, разбира се, искам и да имам възможност да създам повече участия. Също искам да имам възможност за повече участия, в които да се свържа с публиката, да разбера какво искат да чуят, какво им харесва от това, което мога да им предложа. Моето послание към хората е да не се страхуват да започват от начало и да започват от начало по-често. Това, което искам да им кажа, че музиката наистина може да им помогне да им покаже пътя напред. Ако имат смелостта да чуят какво искаме ние артистите да им кажем, да им покажем, да им подскажем за вътрешния им свят и за това какво следва. Ние сме просто като едни катализатори на тяхната интуиция, на това какво всъщност следва за тях и как те по-лесно могат да достигнат до него.